Здравейте! Днес ще ви покажа топ 3 функционални маси, идеални както за малки, така и за големи пространства, и всяка от тях има страхотна функция. Да започваме! Маса Гастон. Кръгла, удобна и подходяща за малки пространства. И най-хубавото – може да се разтегне от 100 до 135 см, когато имаш гости. Перфектна е за ежедневие и за специални случаи. Следва маса Ксавиеро II. Истинския хит в семейните събирания. Тя има две разтегателни плочи, които може да използваш едновременно. Зависи колко гости ще имаш. От 160 до цели 240 см. Да, просторът никога не е бил проблем. И накрая Мегара. Тази маса е супер гъвкава. Може да се повдига и може да се разтяга. Перфектна за хол или за трапезария, за хранене, за работа или за кафе с приятели. Истински трансформер за всякакво пространство. Ето ги моите топ 3 маси – Гастон, Ксавиеро II и Мегара. А коя маса би избрал ти? Пиши в коментарите!